Не ми се спи. Няма да спа. Ще играем този път Team Deathmatch. Не искам да съм всеки за себе си. Не ми харесва като шибания. Винаги му забравям името. Снайпер лазер оръжието е. Не гатлинга, найме. Знаете за кое говоря. То не убива от един, защото това е малумно. На стария кое го убиваше от един път. Сега мога го целя 3 пъти да живее. Я се факайте. Какво направя? Няма патрони. Рейлгана, бе. Това е рейлгана. Много ме дразни, че не убива от един път. Тоест, мога го целя един път. Трябва да го целя още един път. И си ебе майката бата. Я се факайте. Много ме дразни тази игра. Трябва да го фиксна това, бе. Трябва да го направят. Един мод поне да е хардкор, бата, за всичките стари играчи. Които искат да убиват един път, защото това е малумно. Между другото, тази игра ще е интересна. Има хай левел играч. Тъй, че бой ще има със сигурност. Оп. First Blood. Много ясно е. Аз съм най-добре. Ти трябва с най-вързното копеле, бат. Това беше от нереално по-нереално, най-нереално. Честно ти казвам. Ще ми хитнеш пак. Бе, мишка. Вижте мишката. Мишката, бат. Как си мисля, че пак ще ме хитни, бат, някакъв. Аз съм най-добрия. Мишка. Мишка! Са гадни мишки всички. И аз сега ще играя обаче като мишка и гледай сега. Не, мързима да игра като мишка. И сега влизам хард. То сме го стилна. Майка ти да еба. И аз ще го стилна единя. Аре, бе. И аз то ще стилна, бате, лайнар. Къде че ми стилваш? What? Ти трябва да си на наркотици да мислиш, че това е нормално. Как му върза, бате? Няма ми стилвате киловете под камайна. Какви са взехте? Умри, бе! И не трепера, нарочно съм така. Не нарочно, да, има смисъл, просто така съм си. Моя ви изгледа, че трепера, ама за мен си не трепера, за мен си ми е екстра. What? Yes. Къде са лошите? Къде са лошите? Искам да бия склада. Бързо качвай се горе. Ето го лоша. Уби го склада, де! Бах ти лайн наръското. Аз нищо не направих с толкова, не можа да видя човек. Оп. Бат, трябваше да се хилна тук, трябваше да се хилна. Не го измислих. И се хитна в това. Не ми взимай базуката, бе. Опа, рейлганче. Ко за мен.
Къде чакаш? За какво чакаш? За бронята ли? Тя е моя. Кога да чакаш тази броня? Кога чакаш тази броня? Не. Аре. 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 Аре, брат! Ей, бай, скапаня. Рейлгън, за нищо не става. Не мога хитна, да. Той за нищо не става, утли си. Да хитва бати от... 3 хита не могат да умират с Рейлгън, да ги хитваш 3 пъти бати да не умираш. Това е пародия. Това е скандално, бе! Майка, че да умре и то с педерас ме дразни, бе. Ай, взеха и клада. Екстра, бе, такова повече от... Взеха клада, майка ти да и баве. Аре, пети си майка, писна ми на това. Ще куитно честно. Пати ламерите. Аре, бе, къде са лошите, бе? Ой, не можах да го хитна. Аре, умри, бе, брат. Ти колко хъп! Виж, искам да видите това, ако ми кажете, че е нормална игра, аз не виждам. Някой от тис да го играете, аз не виждам смисъла. Лут ли си, бе? Лут ли си, бате? Аз да го хитвам за 90 и после за още 40. Оня с колко хъпа е? 500 или, бате, ще ми кажеш? Пародия на игра. Това не е Quake, бате, това е някаква жалка пародия просто. Направена за децата там. Защото не мога да хитнат. Lead lost ми нормално, бате, децата бият. Събират бате хелт и не мога умрем, защото Рейлгън наби минус демидж, бате. Би отрицателен демидж, ги хилва, бе. Виж го, бате, аз един час го стрелям, бе. Умри, бе, майка ти да й баве. И то ще дойде пред мен и ще ме оцели, бе. Майка ти да загине в катастрофа. Ще ме хитне. Бе, нямаш проблеми, бе, бати. Да, бе, ти си човек. Тъпа ху с парпалетката. Умри, де. Гле, аз един час си го стрелям, оня бате поема. Виж, аз му набих 100. Аз колко време съм го хитвал този бат и живее. Бе, бат, тази игра е толкова луда. Ара. Не мога хитна днеска с Рейлгън на нещо. Здравей, приятел. Ей! Бати, този влезна с мене с помпата като каруцар, разбираш ли, бати, като гаден каруцар. Идем си Рейлгън и изтръгвам, бе, мое. И сега една базука. Ара, бате. Аре, мърда и стига ме блокирва, бе. What? Какво стана, бе? Този бат имам чувство, че има аутизъм. Аз взех коладрол. Вой направих коладрол, първия ми коладрол в Quake.
Моля те, просто умри. Моля те, просто умри, брат. Майка ти да загине. Как ме дразни копелето, брат, не умира, се гърчи 1 час това пито не е огънче. Виж го, брат, ти взе колата с парапалетката, бе. Виж какви са вързани, бе. Нема таки си идиоти. Аре, бе. Умри, де! Не можах и да се кача, верваш, бати. Аре, бе. Виж го, не умира, брат, 1 час го стрелям и не мре. Тая игра ми е много интересна. Как мога 1 час да те стрелям и да не мреш, бе? Загини, бе, букук. Загини, бе, майка ти да еба, бе. Ако се гърчиш 1 час само. А, фак. Беги, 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 беги! Умрях. Майка ти да еба, бе. Пак си прибах кейджито. Кур! Пак същия кур! Лайна. Пак лайна. Винаги лайна само. 26-16. Пах ти скапан тук иде. Това е 24-13. Не мога хитна с тъпия гатлинг нещо. Аз пък гатлинг, защо винаги гатлинг? Рейлгън, бе, бат. Рейлгън. Какъв гатлинг говоря? Рейлгън. Не мога хитна нещо. Вчера хитвах бахти нути шотовете, днеска курица. Бате, защо на мен? Не човешко. Кутия! Да отворим кутията. What the fuck? What? Armor shader и armor shader. Бате, защо на мене изобщо, бе? Днес просто бате банята. Тъпия гущер. Бате якото. Това мисля, че бате як еше. Много е готино. Дефолт. Shader. Default. Shader. Какво повече си говорим? Тази изобщо готини шейдери има ли? Ай, май, то си готин. То си готин. Тос. О, тос. То си готин. Чакайте да видим ванчето. Така, бат, ако ми я покажеш. Да, ще играят този герой, ма иначе не. Ах ти тъпия. Аз се факай.